Днес е много специален ден за мен, защото ще ви отведа на едно магическо място. Място, което има силата да променя животи. И вече близо 20 години го прави. Вълнението ми се засилва още повече от факта, че ще мога да ви запозная с част от магиосниците, които работят в него. Ето ни пред това магическо място, а именно фондация Очи на 4 лапи. И първата личност, с която ще ви запозная в него, е неговия главен магиосник. Здравей, Албена! Добър ден! Много ти благодаря, че отвори вратите на това магическо място за мен и за моята аудитория. Всъщност, преди в нашия първичен разговор, когато ние говорихме заедно с теб, ти каза, то за фондацията е писано толкова много материал, нали, има в медиите и това наистина е факт. Сами аз, когато почнах да се приготвям за интервюто, така влязах в вашата секция. Просто това са близо 20 години история, която периодично е била отразявана по някакъв начин. Но всъщност лично за мен, въпросът, който остана за мен, в крайна сметка, е коя всъщност е Албена? И по-скоро искам да започна с този въпрос. Коя си ти всъщност? Как започна твоето приключение Очи на 4 лапи? Нямаше сигурно изобщо да се стигне до това, ако едно бургаско момиченце, лудо по цялата глава, както казваше баба ми, на 13 годишна възраст не беше ослепял за 3 дни от вирусен менингит. Лепнат на една бригада ученическа, забранена памук в село Маринка. Всичко започна с едно кошмарно главоболие и трудно за установяване диагноза, която в край на края ще се оказа вирусен менингит, предизвикал двустранна тотална слепота с атрофия на зрителния нерв. И когато ослепях, имах трудната задача 2-3 години да изплувам от депресията, да приема факта, че слепотата е нещо, с което ще се наложи да живея до края на живота си и да избирам дали да бъда жертва и цял живот да се усещам като човек зад борда, или да се опитам да вкарам живота си в нормални релси и да го направя забавен и полезен, така че да ми е вкусно, така че да ми е интересно да съществувам, да съм полезна на себе си, ако може и на околните. Тогава много ми помогна семейството ми, майка ми и баща ми, светла им памет, брат ми направиха много да си стъпя на краката и да се върна отново в играта. Започнах да уча от начало като частна ученичка, след това завърших гимназия тук в София, специалната гимназия за деца и младежи с увредено зрение. След това влязах в университета, завърших психология. През цялото това време семейството ми се опитваше да търси варианти за обръщане на нещата, за връщане на зрението, но така или иначе атрофията на зрителния нерв е нещо, което и сега се смята за необратим процес. Това е излизане от строя на участъци си от зрителния нерв дълбоко в мозъка, в областта на хиазмата, поне при мен е така. Очите като орган са здрави. Просто трасето, по което минават импулсите, всъщност зрителните, в случая е повредено. Така. И на мен в Полша едни мастити лекари ми казаха, че аз тогава бях на 18 години, че трябва да свикна с мисълта, че няма на планетата и не се очаква в близките десетилетия лекар, лечение, клиника, която може да ми помогне. И тази много така тежка истина, която трябваше да сдъвча и да преглътна, всъщност ми помогна да престана да се люшкам между надежди и отчаяние и да взема живота си в ръце и да започна да правя всичко, което мога и искам да правя.
Аз се оказа, че мога да искам много неща. Завърших психология, междувременно се омъжих, родих син. След това започнах работа. След това ми се доучи пак, завърших журналистика в Софийския университет, профил радио, започнах работа в едно радио. След това започнах работа в друго радио и през цялото това време някъде в съзнанието ми чакаше реда си за реализация мечтата да имам куче водач. За тази възможност бях научила още като 15-16 годишна. Тогава баща ми беше правил проучвания, че има такова нещо като куче водач, що може да помага много на слепия човек. Но и тогава трябваше да посветя няколко месеца на това, да отида някъде в чужбина, да живея там, да ме обучават, да го платя това куче и да се върна с него в България. Все неща, които искаха, бяха голяма инвестиция на време и на пари, с които аз тогава не разполагах. Имах да правя по-важни неща и го отложих във времето. И бях на 36 години, когато с едно телефонно обаждане един познат ми каза: ти нали искаш да имаш куче водач? А самият той също имаше куче водач от немско училище. Казах: да, исках и искам и ще искам. Има такава възможност. Можеш да получиш куче водач от Германия. Само трябва да кажеш да. И аз казах да. Затворих телефона и след това си дадох сметка, че аз не зададох ключови въпроси, като това кога, какво, колко ще струва и така нататък. Но явно толкова много съм искала, че тия неща... Не са били важни. Да, просто за минаха на втори план. Този разговор, да кажем, че се случи през януари 99-та. И на 17 април с полет на Луфтханза дойде първото ми куче водач. Камила Ауздем Шварценцвингер, която беше просто още на летището, как да кажа, да, се влюбих. Според мен и тя в мен. За една година живота ми се промени страшно много с нейна помощ. Аз осъзнах, че аз, когато съм късметлийка, винаги съм имала подкрепящо семейство, работа, приятели, достатъчно инат и потенциал да си следвам плановете и мечтите. За една година с кучето до себе си успях да направя такива неща, които съм отлагала години наред. Дадох си сметка, че такова партньорско, всеотдайно присъствие, каквото ти дава кучето водач, ти не можеш да изискваш и да очакваш и от най-любимите си хора. Никой не може да ти е на разположение 24 часа в денонощието. Не може да ти свърши цигарите в 3 през нощта и да звъниш на съседите или да събудиш някой, за да отиде да ти купи цигари. Не става. Но можеш да извикаш кучето си, да излезеш и да отидеш до най-близкото денонощно кафе, да си купиш цигари, да пиеш кафе, да си поговориш с някоя продавачка и така. Това е само един така бегал пример за илюстрация на това, че кучето не го интересува вали ли, гърми ли, не го боли глава никога. Не е в лошо настроение. То следва твоите потребности, твоите импулси, твоите желания и е на разположение, щастливо и доволно да ти е от помощ във всеки един момент. Всъщност, коя година се случва това? Кога пристигна първото ти куче? 99-та. Тоест, ние може да кажем, че всъщност, че ако трябва да обобщим малко, в някаква степен твоето приключение започва всъщност 99-та с първото ти куче, нали така? Точно така, да. И всъщност, предполагам, че то съжителството с него и това ти, което каза, любовта от пръв поглед, може би е бил импулса, който ти е подтикнал вече да... Точно така. Да дадеш тази любов и радост на други хора. И на други хора, да. Защото в един момент аз си дадох сметка, че няма да мога да продължа да живея без куче водач до себе си. Осъзнах тъжната истина, че всяко куче водач живее по-кратко от своя стопанин при нормални обстоятелства. Че този клас породи, които се обучават за тази работа, живее 10-12 години.
те дори да поживеят по-дълго, всъщност те както хората също Амортизират устаряват. се, точно така. И вече не са... Не могат да бъдат толкова полезни. Тежка им е службата, Да. така е. И си казах, аз не съм сигурна дали втори път ще бих могла да си купя куче от чужбина. И въобще, лека по лека, тръгвайки от чисто егоистични мотиви, стигнах до идеята, че в крайна сметка аз имам трите най-важни неща, които са необходими, за да се започне една такава авантюра. Знам какво е кучеводач и имам желание да продължи да имам кучеводач. Аз съм сляпа. Аз познавам проблемите, желанията, менталитета, дефицитите на слепите хора. Завършила съм психология и съм завършила радиожурналистика. Тоест аз познавам човешката психика, мога да отправям послания ефективни към социума, мога да го мобилизирам, мога да демонстрирам, мога да убеждавам и че най-вероятно си струва да опитам да направя училище за кучета водачи на слепи в България, за да мога аз да имам следващото куче и още много хора като мен. Значи аз да вметна нещо, в смисъл слушам те, ти наистина си увлекателен събеседник, който наистина говори така доста добре. Аз седя и слушам това, което ти казваш, само че в моята глава се появява нещо друго. Ти си сляп човек, ти си в България. Нали, тези две неща, за съжаление, и до ден днешен, а това се случва 2000-та година. Са два големи проблема. Са два много големи проблема. И ти много използва една много точна дума авантюра. Ти наистина си започнала така е. една огромна авантюра. Всички ми казаха, че съм луда. Аз съм сигурен. Аз съм сигурен, че хората, които са ти казали браво, давай, са били много малко, а тези, които са казали ти си луда, са били много. И така, стигаме до този момент, в който в крайна сметка ти взимаш решението. Това е 2000-та година. Точно така, регистрирам по закона за лицата и семейството фондация Очи на 4 лапи. Сега, аз като журналист бих попитала в този момент, защо така се казва тая фондация? И отговорът е много прост. Тъй като аз не съм журналист, не ти го задавам това. Аз вече ще отговоря, защото е най-толкова любопитна историята. Аз крача смело по улиците на София с моето куче водач и ме спира една девойка и казва, аз съм от вестник сега, страхотно, аз искам да направя интервю за теб. И аз казвам, заповядай. Аз много обичам кучета, аз имам немска овчарка. Заповядай, отиваме в офиса и аз обяснявам какво може кучето, така. Добре, аз продължавам да не разбирам. Каква е разликата? Казва, аз имам немска овчарка. И ти имаш немска овчарка. Каква е разликата между твоята овчарка за теб и моята овчарка за мен? Викам, знаеш ли какво е? Тази овчарка е моите очи на 4 лапи. Това просто вече от не мога да обясня. Някакси ми дойде като метафора и те каза, сега те разбрах. И това стана заглавие на нейната статия. И като заглавие на нейната статия, аз вече бях забравила какво съм ми казала. Но когато излезе статията в Вестник сега, и тя започваше с това, нали, Албена Алексиева и нейните очи на 4 лапи, мене така ме, все едно ток ми мина. Така ме докосни, ето така ще се казва фондацията. И станахме 2000-та, вече имаш вече име на фондацията. И първо трябваше да реша какъв инструмент да използвам, дали да е сдружение, дали да е фондация. Там консултирах се с юристи. Фондацията е моят инструмент. През 2001-та пререгистрирахме фондацията, защото излезе новия закон. Ние бяхме една от първите организации, която се пререгистрира по закона за юридическите лица с нестопанска цел. И аз трябваше да оповестя в грандиозните си планове на света. Да. Всички го правят така. И направих един страхотен концерт в НДК, на който почти участваха 70-80%, значи ансамбъл Тракия игра там,
Тогава беше много нашумял Руслан Маинов. Всички, той беше фолклорен. 100% фолклорен. Никакъв фолк, никакви нали, тралала, чекирики. 100% фолклорен, дори Орхан Мурат пя, вече не помня някаква страхотна. Значи да, направила си го песен. грандиозно и си го обявила грандиозно. И се увътрих с... Значи трябваше тогава да платя за мастерирането на всичките там симбеци и за озвучаването на... Така де, забравихме името, един мастит такъв. Той работеше с Слави Трифонов после. Аз заради това и в шоуто на Слави отидох, за да оповестя, че има такъв концерт, да се напълни залата, която беше зала 1 на НДК, с нейните 5000 места. Сигурно имаше 1000 човека вътре. Но като за no name lady като мене, това все пак си беше постижение. Концертът беше страхотен, снимаха го, излучиха го по BTV и ние там всъщност се показахме няколко човека. Двама проекта треньори, аз с моето куче водач, той е приятел, който всъщност ме свърза с немското училище, от което взех Камила и той с неговото куче водач. И ние там велики ентусиасти обясняваме как се роди фондация Ученича терапия и ние ще правим училище за кучета водачи. И така, след като аз вече дигнах много шум, вътрих се с много пари, трябваше да запрятам ръкави и да правя всичко, което съм обещала. И почнахме да пишем проекти. Разбира се, имаше много фалстартове в началото. Пращахме... Значи, за да направиш чище за кучета водачи, ти трябват няколко неща ключово, без които просто нищо не правиш. Трябва да ти мрежа от приемни семейства, които да гледат млади кучета. Естествено, трябва ти кучета. Трябва ти инструктори, които да обучават тези кучета. И евентуално ти трябва база. От тези всичките работи базата беше най-тежката и най-трудно постижимата история. По проект спечелихме проект, изградихме мрежа, половината с доброволци, другата половина с хора взети от бюрата по труда, които да гледат млади кучета. Ходихме, купихме кучета, всякакви, от всякъде, цяла България, така наречения първи клас А. И ги настанихме в приемни семейства. Играхме в Стани богат, в тия доброволните им сетове, благотворителните, за да спечелихме 6000 лева, с които да храним тези 10 кучета в първата мрежа от клас А. Изпратих междувременно пак с спечелен проект по Леонардо да Винчи, двама инструктори да се обучават в Австрия. Аз само, извинявай, че те прекъсвам. Да. В смисъл, това, което разказваш, наистина е невероятно, защото ти говориш как всичко ти с група ентусиасти край тебе сте го стартирали. Аз по-скоро искам да ти задам въпроса, къде тогава е била държавата и къде е бил Съюза на слепи? Ти тръгваш да правиш нещо, което е супер алтруистично, което е похвално, но не са ли те институциите, които също би трябвало да се позаинтересуват, евентуално да те подкрепят по някакъв начин? Съюза на слепите влезе в играта като сериозен помощник чак с създаването на тази сграда, която ние ползваме безвъзмездно. Тези сгради и този двор са тяхна собственост и ние сме наематели без наем. Аз страшно много им дължа за това и съм им благодарна, но това се случи през 2006 година. До тогава Съюза на слепите тихо и кротко гледаше отстрани с каква точно лудост съм се захванала и кога ще закъсам. Тоест ти 6 години, Да. 6 години, въпреки държавата, въпреки институциите, напукна всичко, ти всъщност си успяла в крайна сметка. Фондацията е регистрирана с 50 лева в набирателната сметка. Мои лични пари.
всички проекти, които сме написали, са резултат на ентусиазъм и интелектуален труд. А ние спечелихме доста европейски проекти и продължаваме да печелим. Аз продължавам. Знаеш ли, мен слепотата ме научи на едно нещо. Слепотата ме научи, че който иска може, който не иска намира оправдание. Да, държавата, Съюза на слепите, всичко останало окей. Те влизат в играта, когато са сигурни, че това, което правиш е истинско, има смисъл, сериозно е и че трябва да бъде подкрепено. А за да докараш до там, просто не трябва да се отказваш. Всъщност ти това го казваш през призмата на факта, че на теб ти се е случило нещо, което вместо да те демотивира, да те вкара в депресия, да изпаднеш в ролята на жертва, че някой трябва да те е длъжен, да се занимава с теб, нали, да те обгрижва, нали, едва ли не, ти правиш точно обратно. Казваш, аз няма да съм жертва. Напротив, аз ще продължа и даже ще почна да правя и да допринасям повече, отколкото един човек без никакви проблеми го прави, защото то е факт. Защото това, което ти каза, по принцип би трябвало да важи за абсолютно всички хора. Това важи за всички хора. Много малка... Само че аз го осъзнах, когато ослепях. Разбираш ли? Аз мисля, че страданията и всички тия неща са дадени на хората като жълт и червен картон. Като предупреждение. Което ако не осъзнаеш, не осмислиш, не сдъвчеш и не имплементираш, тогава си счупен. Вече тогава си човек зад борда. Ако обаче успееш да ги смелиш тези неща и да обърнеш дефекта в ефект, ти ставаш по-силен. Просто ставаш по-силен. И ставаш и правиш всичко, което можеш да направиш. Аз след като проумях, що за нещо е алгебрата и успях да я взема и геометрията като сляп човек, а до тогава аз мислех, че математиката е за магьосници, тя не е за нормални хора. Ослепях и трябваше да почна от АБ, като сляпа момиче да уча тия неща. И тогава си казах, щом това мога, значи аз мога всичко, което се прави с мозъка. Ти всъщност си един тип магьосник. Така че математиката... Не. Аз съм просто един обикновен човек, който си е научил урока. Не случайно си взел математиката. Добре. Всъщност, фондацията вече има 22 години. Да. Нали така? Така е. За 22 години, първо да те питам, все още ли сте единственото такова училище на Балканите? Точно в този формат е така. Доскоро този формат е така. Има в Хърватска има едно училище, но то прави само кучета водачи. И то е държавен проект и изцяло на държавна субсидия, така че не е точно нашия случай. Тоест да разбираме, че нека да кажем следното. Всъщност кажи в момента фондацията какви типове кучета асистенти подготвя. Тъй като ви вече ти си продължила с твоята магия и си излязла от руслото на кучета водачи за слепи хора. Нека да кажем всъщност какви кучета асистенти вече подготвяте при вас. Правим кучета асистенти за хора с диабет, които сигнализират за старта на хипогликемична криза. Това само да уточня аз на аудиторията. Когато, примерно, човек с диабет, да речем, е забравил да си постави инсулина по някаква причина, или кръвната захар се качва рязко, нали, или пада, да. Всъщност кучето предусеща състояние. Да, и дава сигнал, който е повод човека да си премери захарта и да предприеме необходимите мерки, като при 3 до 6 месеца съвместен живот и работа, връзката става толкова сериозна, че сигнал на кучето идва, това вече е проверено и доказано, 5-10 минути преди електронните устройства реагира кучето. 5-10 минути преди, ако има сензор, който да следи, преди сензора, то подава кучето сигнал. Вече дава сигнал, да. Тоест, аз, нали, за себе си, чисто като
лекар имам някакво обяснение, че на чисто биохимично ниво предусеща кучето на излъчване на хормони, миризма от кожа и така нататък. Става това предусещане и кучето реагира. Това е страхотно. А всъщност ти знаеш ли в колко други страни примерно се В Европа няма такова училище, има в Америка. Много. В Европа няма такова училище, които да подготвят кучета асистенти за диабет няма. Тоест ти искаш да ми кажеш в момента, че ние продължаваме да се намираме в България. Да, точно. България е благословено място. Продължаваме да се намираме в България, продължаваме да... държавата, за това ще поговорим след малко, но аз знам колко помага държавата всъщност. И въпреки всичко се оказва, че в един момент ние имаме единственото училище в Европа. Да, така е. В Европа. Което прави кучета асистенти за диабет. Прави кучета асистенти за диабет. Да. Добре. Нека да кажем за другия тип асистенти, които подготвяте. Асистенти за хора с двигателни увреждания. Най-често това са хора на количка, за които кучето е изключително важен ситуативен помощник в домакинството. То вдига от пода всякакви западнали предмети, ги поставя в ръката на човека, донася предмети от всякакви недостъпни повърхности, отваря и затваря врати на помещението, придържа вратата докато количката излезе или влезе в помещението, отваря и затваря шкафове, гардероби, хладилници, носи предмети посочени от човека оттам, защото това са хора, които виждат, но са с двигателни увреждания. Те могат да посочат кой предмет иска да бъде донесен от кучето. Асистира при събличане и обличане. Може да асистира и при такива рутинни операции, като вадене на пране от пералнята, простиране и така нататък. Добре, кажи ми кога всъщност решихте И само още куче асистент за дете или младеж с аутизъм. Това е другия вид. И това за аутизма от кога го имате? Това също е нещо много Това за аутизма го правим... Значи ние действаме така. Първо усвояваме професията, правим минимум едно, ако не и две кучета и тогава обявяваме. Така че от 2 години официално ние е в лиценза от есента на 21 година. Добре, кажи ни всъщност кога се роди идеята да почнете да подготвите и друг тип асистенти? Трябваше да оползотворим всички отпадащи кучета. Те отпадаха всъщност, както 50-60%. Да, ние с теб си говорихме всъщност за кучета водачи се избират най-добрите кучета. Тоест те не трябва да имат никакви промени, както каза, без да се страхуват да се водят в градски транспорт, без обилна саливация, без страх от гърмежи, без никакви физически проблеми, като тазобедрена дисплазия, защото при вас използвате по-едри кучета, по принцип породи по-едри кучета. И всъщност това каза, че трябва да са топ of the top, нали? Тези, така, които са за водачи. Защото ти даваш куче, което трябва да служи, а не ти да му служиш. Да. И всъщност в един момент решавате, че тези кучета в крайна сметка, които отпадат в процеса на работа, защото нека да уточним, че не всички кучета са подходящи в крайна сметка за кучета водачи, решавате, че трябва все пак да ги използвате по някакъв начин, когато примерно става за проблем с обилна саливация, или проблеми при возене в градски транспорт, но вие решавате, че в един момент в крайна сметка тези кучета също могат да бъдат полезни. И започнахме да първо усвоихме професията куче асистент на човек с двигателни увреждания. Това куче работи вътре, дори може там някаква лека степен на дисплазия е допустима. Да. То работи в жилището, помага с апортиране, с отваряне и затваряне, при събличане и обличане. Тоест, функцията по-скоро е домашна, свързана е в къщи. А не с много ходене и не с пътуване в градски транспорт. Абсолютно. И това беше всъщност втория асистент, който сте започнали. След това дойдоха 2017 година едни родители от организация на деца с диабет да ни обяснят, че в нас е надеждата им, че те много са гледали, чели в Америка как се правят кучета за диабет, как са проверили и че те, за да си купят куче в Америка, трябва да отидат поне минимум 6 месеца да живеят там, защото обучението на кучето върви паралелно
с обучението на човека. Човека се въвлича в обучението много рано и освен това трябва да си го купят, което е не по-малко от 15-20 хиляди долара и да го транспортират до България и така нататък. И не можем ли ние да почнем да правим кучета за диабет? И отначало се опъвахме доста, но после решихме, че това е професионално предизвикателство. Каза в началото се опъвахме доста, но... Да, и решихме да го направим. И го направихме. Спечелихме един проект, по който всъщност ни финансираха и ние адаптирахме американската методика. И направихме първото куче, написахме доклад пред проектната организация, между другото една канадска фондация ни финансира. И разбрахме, че това го можем. Става. Правим го. И така. Това пак така чисто на ентусиазъм, на вътрешно желание. Ама те истинските неща така стават. Всъщност и с чистата идея да помогнете на още една група хора, които имат нужда. Точно. И така стигаме вече и до последния асистент, който ти каза преди малко. За аутизъм. За деца с аутизъм, ами да, защото... А там каква е разликата всъщност между примерно кучето, което е за хипогликемия и за при детето за аутизъм? Ами децата, значи родителите... Защото те пак изпадат, нали, децата аутисти пак в един момент изпадат в нещо точно като тип, може би криза, малко по-такова лабилно състояние. Да. И може би тогава се намесва кучето и е по-активно. Точно, да. Значи при аутистите е много характерно така нареченото сензорно претоварване, поради тяхната неспособност да приоритизират възприятията си и тяхното внимание има така затруднената възможност да прави фокус върху една точка. И има моменти, в които това сензорно претоварване ги води до автоагресивна или агресивна криза. Да, т.е. на база... Хвърлят си да си блъскат главата, хапят си ръцете, търкалят се по земята и така нататък. И това е огромен проблем. Кучето помага. Се намесва да... Кучето се превръща се в емоционална котва, то префокусира детето веднага, предпазва го от автоагресивната криза или от агресивната криза, ако е такава, и отклонява го. Да. И тя всъщност се разминава, изчезва. Другото нещо, което прави за него е дава му емоционална котва през нощта. За аутистите е много характерно нощно будуване, от 2 до 4. И особено при малките деца това значи безсъние за майката, най-често. И другия проблем е така наречената контролирана свобода при децата, които имат склонност към спонтанни бягства. Това е голям проблем също при аутистите. Те не могат да бъдат винаги водени за ръка. Всеки момент, в който го пускаш това дете, да си дигнеш телефона, да вземеш нещо в магазина, за да го разгледаш и така нататък, и хоп, него го няма. Или е хукнал да пресича улицата в най-неподходящия момент, или го загубихме между щандовете в магазина. Да. Да, тежко е това състояние. И всъщност тогава кучето е обучено да прави... Значи то се закача за колана на детето или за раницата му с повод, който е закачен на специален нагръдник. Кучето ходи около детето свободно, нали? Той е под контрола на родителя. Родителя има охранителен повод закачен, втори. Но детето има усещане за контролирана свобода, него не го водят за ръка. В момента, в който детето иска да хукне на някъде, кучето сяда и ляга и го блокира. Добре. Всъщност стигнахме и до този момент. Кажи колко струва приблизително подготовката на едно такова куче. Ти спомена, примерно за кучето за аутисти в Щатите струва, да го купиш струва $15,000, без да броиме подготовката. Кажи колко приблизително струва подготовката на едно куче асистент? Всичките ни кучета, понеже минават един и същи цикъл, всъщност те трябва да минат през приемно семейство, да бъдат социализирани, форматирани по подходящ начин, за да бъдат след това специално обучени и адекватни на социалната среда, в която ще живеят. Защото това не е домашен любимец, който познава само дивана и градинката пред блока. Това е куче, което съпровожда своя човек с увреждане навсякъде и закона му дава тези права. Тоест, той трябва да има безупречно социално поведение, послушание 100%,
безотказно. Аз умишлено не те насочвам в тази посока, тъй като след това ще имам удоволствието да Това е разговарям двугодишен процес за всяка от професиите. Да. Минимум. Да. Ние почваме работа от третия ден на бебето. В кучилото. От третия ден на всяко бебе в кучилото. Започваме първо с едни равни въздействия, както и да е. Себестойността по изчисления от 21 година, сега не смея да правя никакви изчисления, защото не знам. Да, не дей. Да, е 20 хиляди. 20 себестойност, да. Като аз имам въпрос към теб. Колко от тези 20 хиляди лева ги дава държавата? Или колко? За всяко куче дава, ако точният отговор на така зададения въпрос е около 3000 лева. Но не за да подготвим кучето, а за да обучим човека да използва вече подготвеното куче. Разбираш? Тоест, тези 20 хиляди лева, които са си наш проблем. Тези 20 хиляди лева, от тях държавата дава 0 лева. Да. Тоест, тези 20 хиляди лева откъде идват? От дарители, от спонсори, от проекти. Колко кучета сте подготвили към днешна дата? 86-тото ще се дипломира утре. Тоест, ако го обърнем в цифри, цифрата става доста сериозна. Да. И цялата тази цифра всъщност е дошла като от хора и организации, които са повярвали във вас. Така е. Факт. За мен това е тъжен факт от една страна, тъй като ние живеем от известно време приобщени в една европейска държава. Но от друга страна пък ме прави щастлив, защото това показва, че в крайна сметка има и хора с големи сърца, така е, които са готови да помогнат. Знаеш, още когато трябваше да създавам 2003 година мрежата от приемни семейства, тя е доброволческа. Нищо не плащаш на тези хора. Всички ми казаха, това няма да стане. Казвам, хора, това така се прави по цял свят. Не, това в България няма да стане. Никой няма да се върже да ти гледа една година кучето, да не му плащаш за това и накрая да ти го върне. Няма да стане. Добре, стана и продължава да става. Да, добре, кажи ми, според теб на какво се дължи проблема държавата да не е активно включена и да не ви подпомага активно реално погледнато, а примерно ти каза, ето училището в Хърватска, което подготви само кучета, водачи, слепи хора, е 100% финансирано от държавата. Какъв е проблема това да се случи и при нас? Аз избягвам да размишлявам по този въпрос, защото това ми губи много енергия и време, тя ми трябва за друго. Държавата явно е взета с по-важни неща. Какви са те, не мога да знам. Но не сме ние. Точка. Добре. Тъй като пътя наистина при вас вече е много дълъг, нали? 22 години са страшно много време. Mm-hmm. Кажи ми, коя е била най-голямата трудност и съответно кой е бил най-големият успех за теб? Знаеш ли, най-големият успех е... 86 кучета зад гърба. Най-големият успех е това, че когато се почувствам притисна въгъла и си казвам край, точка, до тук бях. Затварям училището, благодаря на колегите, пращам ги вкъщи, подарявам кучетата и на другата сутрин се събуждам и си казвам, как бе? До тук докара сега ли ще се откажеш? В никакъв случай. Това е. Това е най-големият успех. Иначе всичко останало са си неща, които са планирани, изстрадани, опитвани, бъркани, поправени и са се случили както трябва. И просто ние сме за това тук, за да правим това, което правим. И аз не смятам, че това е някакъв особен успех. Това е просто ние си вършим работата добре. Ние сме неправителствена организация, която прави служебни кучета за хора с увреждания. Смятам, че го правим добре и смятам да го правим още дълго. А най-големият личен успех мой е, че не съм се отказала и че няма да се откажа.
За мен още един голям успех, който аз виждам, просто като, ако трябва да съм откровен с теб, като човек, който сравнително отскоро се запознава с вашата дейност, са тези хора, които виждам отзад. Страхотни И са. този екип, който ти имаш, Така е. и който с времето не изчезва, напротив, Да, се развива и в него има все повече млади хора, Така е. които също се Така е. увличат. така е. За мен това е едно огромно постижение. Първото ми откритие още в 2004-2005 година беше, че да, парите са много важни, но много по-важно е да имаш хората, с които да похарчиш тези пари, така че да дадат резултат. Така че хората са най-ценни ресурс. Интересно. Аз подхванах тази тема, не ти я доразви, но аз всъщност от известно време много мисля по този въпрос, тъй като и аз поех по моята авантюра, така да кажа, по моя път, който е доста по-различен, нали, от стандартното ежедневие. Той се изпълня с своите препятствия, макар че на зрителите, за които ни гледат на екрана, ще кажат, то си прави гати купона, нали, всичко е много весело. Ама не, те истинските неща са така, те не ти ли носят радост, не ти ли е забавно да ги правиш, просто това трябва да е хоби, а не работа. Да, абсолютно е така, но всъщност пак опираме до там. За да станат нещата, трябва да имаш една страхотна идея Така е. и няколко луди край теб, Точно които да те така е. подкрепят. Знаеш, и на времето, даже това сутрин си го повтарях като мантра, на Айнщайн е тази мисъл, че ако една идея не изглежда абсурдна от самото начало, за нея няма никакъв шанс. Няма как да бъда по-съгласен с теб. Да. Добре, Албена, Това е. много ти благодаря за И аз. разговора. Ние ще аз продължим благодаря. гостуването при вас Добре. в следващите няколко епизода, тъй като ще продължим всъщност да показваме и да запознаваме нашата аудитория с тези прекрасни млади хора, Добре дошли. които ти помагат. Да. А на теб отново ти благодаря И за аз. това интервю. И аз благодаря.